Сейв Нюз днес разговаря за женското здраве с доцент Румен Димитров от Медицинския център Фемина. Доцент Димитров, какви са най-честите причини за поява на инконтиненция и по-специално стрес инконтиненция? Стрес инконтиненцията се дължи най-вече на анатомични промени в малкия таз на жените, които най-често са раждали по естествен път, но това не е абсолютно задължително условие. С течение на времето, следствие на разтяганията, разкъсванията на тъканите по време на раждането, с възрастовите промени, които настъпват там, с хормоналния дефицит над определена възраст, тези тъкани отслабват и анатомията на уретрата и мехурната шийка се променя. Те стават свръхподвижни, губят своята опора и това е анатомичния субстрат на стрес-инконтиненцията. Допълнително има известно ослабване на свинтените функции, което също е компонент от патофизиологията на това състояние. А как се третира това състояние? Има ли как живота на тези жени да се подобри? Има начини, много. И те са две основни групи. Едното е хирургическа корекция, оперативно лечение при по-сериозните форми, при които анатомичният дефект е много така изявен. Но при случаите с по-леко изразен анатомичен дефект има и консервативни способи на лечение. Какви съвети бихте дали на дамите, които страдат от това заболяване? Първо, те трябва да бъдат точно диагностицирани. Дали се касае за стрес инконтиненция или някакъв друг тип инконтиненция, защото подходите са коренно различни. И когато става дума за стрес инконтиненция, в зависимост от тежестта, в зависимост от наличието на по тежък или не толкова тежък анатомичен дефект, се избира лечението. Като, пак казвам, когато е тежък анатомичният дефект, най-добре той се третира хирургически с възстановяване на нормалното положение и създаване на опора на мехурната шийка и проксималната уретра. При по-леките форми има много ефективни консервативни методи на лечение, които укрепват тазовото дъно и преодоляват проблема. А необходимо ли е тези дами да променят начина си на живот? Ето, идеята е те да запазят нормалния си начин на живот. Човек ако лежи, никога няма да има този проблем, но целта е да живее пълноценно, нормално, за да няма инконтиненцията. Имате ли наблюдения, кои фактори влияят на появата на инконтиненция, наднормено тегло, заседнал начин на живот, тежка физическа работа? Определено. Наднорменото тегло е един рисков фактор, се признат. Тежкия физически труд също. Изобщо всички състояния, които покачват коремното налягане, най-вече хронични и белодробни заболявания с кашлица, системна хронична кашлица, са много голям проблем. Заседналият начин на живот? Не, напротив. Активният начин на живот провокира тези оплаквания. И най-вече са има до голяма степен и такива конгенитални фактори, конституционални особености относно състоянието на съединителната тъкан. Хора с слаба съединителна тъкан са склонни да развиват това нещо. Те имат и други прояви, като херния, плоско стъпало, разширени вени. Просто генетичният обусловен състав на колагена, който изгражда тъканите на човешкото тяло, а колагена е основният белтък. Той е като силиция в земната кора. Нали? От неговото качество зависят всичките тези неща. Когато съединителната тъкан е слаба, независимо как живеете, сте изложена на риск да развиете някои от тези състояния. Казахте, че главно се появява при жени, които са раждали, да, но ли случаи при по-млади жени? Абсолютно има случаи при жени, особено такива, които са подложени на големи физически натоварвания, при елитни спортистки го има също. Какви са съвременните методи за лечение или облегчаване на дискомфорта? Казахме оперативното лечение, то е обект на болничната помощ. Ако говорим за амбулаторно лечение, имаме няколко вида възможности за повлияване. Едното е медикаментозното. Има лекарства, които подобряват тонуса на сфинктерните механизми и в някаква степен биха могли да копират този проблем. Те не променят анатомията, те не коригират анатомичния дефект. За съжаление, това много ограничава възможността за тяхното прилагане. Но има методи, които коригират анатомичния дефект,
И това е на първо място лазера, който действа върху съединителната тъкан на таза, като предизвиква скъсяване на колагенните влакна и образуването на нов колаген, с което структурите, поддържащите структури на уретрата и мехурната шийка се стабилизират и тя възстановява нормалното си положение, което е основата да не се получава това изпускане. Така че това е основният метод за консервативно лечение, лазерната терапия, и допълнително към нея прилагаме и електромагнитна стимулация на мускулатурата на тазовото дъно, която стабилизира, увеличава функцията на уретралните сфинктери и периуретралната тъкан, мускулатура, което също е допълнителен компонент за континенцията. Защото вие знаете, има едни добре известни упражнения на Кегел, жените ги знаят, където волево се тренира тази мускулатура, но волево това не може да се постигне. Електромагнита дава такава стимулация, която човек никога сам не може да постигне. И всъщност, стягайки мускулатурата на тазовото дъно и периуретралната мускулатура, която затваря уретрата, се получава един ефект, при който вече урината не се изпуска. А какви са превантивните начини дамите да се справят с появата на това състояние? Превенция няма. Толкова ви е писано да се случи, ще ви се случи. Въпрос е, когато се случи, да се третира своевременно. Дори и тези упражнения на Кегел? Не, упражненията предварително да ги правите някакси е безсмислено. Няма причина да убедите над жена, че трябва да си ги прави профилактично и няма никакви доказателства, че това върши някаква работа. Бихте ли споделили няколко основни съвети за женското здраве, които дамите е добре да спазват? Това, което жените трябва да правят, е да си правят редовните профилактични прегледи. Това е най-важното. В развитите страни възприета практиката, когато една жена е здрава, има нормална цитона маска, няма никаква патология, да си прави един такъв преглед на всеки 2 години. И това в много голяма степен гарантира, че нищо при нея няма да бъде изпуснато, ако евентуално възникне като гинекологично заболяване. Сега всяко кръвотечение, ненормално кръвотечение или кръвотечение във възраст, когато жената не би трябвало да има подобни явления, е тревожно и изисква изясняване. Вие като лекар наблюдавате ли повече заболявания при жените, точно защото у нас няма такава практика да се ходи често на прегледи? Аз не мога да кажа, аз не съм държавата и не съм държавната статистика. Аз мисля, че в България има крайности. Има дни пациентки, които не са стъпвали от 20 години на лекаря, и други, които си взимат цитонамаски през 6 месеца, без да има никаква нужда от това. Просто има хора, които са свръхактивни и търсят специализирана медицинска помощ за най-дребното нещо. Например, заболяло го е тук и той веднага ходи на ортопед. Още на следващия ден чакайте малко, вижте какво става пък тогава. То няма клиника, ти не можеш да обясниш оплакванията. Така че имаме много голяма поляризация в отношението на хората към тяхното здраве. От едно свръхпотребление на медицинска помощ за щяло и за нещяло, до едно неглижиране. За държавата аз не мога да кажа. Говоря с впечатленията си от контактите с хората. Благодаря ви за този разговор.